Част 2, ето. Това е част 2. Сега отиваме до ета къща и там. Да доближа камерата да видите. Опа, че не да стоим на място. Ета е там. Да видим дали са те там. Защото ако ги няма, не знам какво ще правя. Ще трябва да ги търсим заедно с вас. Смисъл, че това не държи телефона. Я го хвърля тук. Няма. Един чувам, кажа му. Сам да ме ходиш. Докарай му. Я няма там, една грешка да там ли? Нещо там се говорят тия. Ето нека така да ви кажа. Така ви видяхте. Ето ги. Ето ги хора. Живко! Хора, ето ще тичаме. Ето хора, ето ги. Ето хората е там камераманата. Де са ходили доста време. Имам клипове даже. И това клипче ще го кача в YouTube. Казвам се в YouTube Божинчето. TikTok много не качвам. Да знаете, ето ги. Ето ги хора, намерихме ги! Който му се закача, получава един камък на газа. Айде, двете хора. Айде! Motherfucker, bitch. И да ви кажа, да? Може ли да им покажа пистолета, да? И нашия приятел Дейвид има. Да. Аз съм намерен камък. Това не е на Дейвид, това е на баща му. Това е на баща му пистолета. Ето е Дейвид, ето го хора. Покажи на баща му пистолета. От той му го даде. Харо! Това е на баща му пистолета. Ето го хора, защо? Че. Чакай, бе! Ще взема клей. Ето хора. Пеш, дай твой пистолет. Дай да върна. Ето хора, някакви цели. Да покажат на камерата, че има... Хора, абонирайте за канала. Покажи го. Ние дойдохме за снимане. Добре, също. Да, ето са еднакви, ето. И хора също. Subscribe. Subscribe and like, bro. Искаме да надминим. Роналдо. Да, ама не може. Той има YouTube ченел. 1000 и нещо почта съвет. Да, хора. Ето хора, вие знаете, минали сме тук и ето го Габи Габриел. Който ми закача, ще му тура един камък в газа. Да, Абе, гледайте, опеше. Дари на теба. с пръста. Не. До караванта. Хора. Влезна къде? Той има конница. Бе, хора, що не отидеме там? Това в шапка. Да. Закалки. О, мага. Ама не са бежични. Вижте хора. Покажи го. Къде е? Какъв кладенец? Девет, дай им да видим. Добре. О, не хора, не. Няма, реално. Няма. Да, дай го
And guys, and subscribe. Хора, покажи една хубава къща. Да, вижте хора. Те са направо три да ви кажа. Ей, да. Ето я. Тази, те май са заедно. Ето. И третата. Там вече живеят хората. Да. Че ще направим камерата по-дълга. Е така да е. Еми намерихме ги хора. Няма как да не ги намерим. Те бяха на една къща, обаче мен ме нямало. Обаче хора, стадиона отскоро... Аха, ето го е. Ето го е хора. Ето го е. Ето го стадиона е. Ето го е. На Харман Рид. И на 30 август идват Йоан, Петър и Мъцето. Да знаят. Ама те са гелове да ви кажа. Арете, Те са набой! гелове. Са гелове. Взете да казвам тази дума, ама наистина са гелове да ви кажа. Съм вярвам. Ето да изказвам Кристиан Хан с калашника. Ай! Девет на два някакъв, той е там горе казва. Кой? Живко, направи така. Направи така. Дали има някой? Тихо те. Ако нещо друго? Много? Да, аз чух някъде там. Да, и аз. Като часовник. Тихо! Вече това не действа. Това не действа. Това се прави един път и повече не. Аз не съм го правил изобщо. Тихо. Това е Дейвид. Кой Дейвид? And guys, I'm surprised for you. Guys. Ще тебе и американски. Аз казвам за Роналдо. Ще добре, да има стъпва педа. Козма ще Чакайте хора. ще го дим. Виж, покажи. Вижте го с калашника. Да, може Покажи обувките ми. One, two, back my shoes, 3, 4, back some more, 5, 6, 90 cakes. Yo, that's so fire. Бе, някаква си. Боя. Да. Ай, валерията. Къде е? Бе, хора, това не ли ви прилича като някакво куча? Има някакво. Бе, брат, виж го, е това. Да, аз го видях. Горе на камера. Да, видях го това дърво. Е това, Не, видях едно нещо.